Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин министър, този парламент се провали и той се провали в основната си задача, за да реализира промяна. Хората излезнаха на площада, за да протестират срещу едно управление, което съчетаваше ГЕРБ и ДПС. И промяната не се е състояла, защото сега се наблюдава същия елемент. Има още един факт. И тогава и сега БСП беше тук в зала, за да се противопоставя на този модел. И сега ще ви кажа на какво се противопоставяме в момента. Всъщност, и вчера, но особено днес, вие сте се захванали да пречите на приемането на бюджета. От една страна това е легитимна опозиционна практика. Това, което го изважда извън нормалното, е, че сега го правите с морални аргументи за това колко е важен бюджета, а тази актуализация е наистина важна. И ние го казваме съвсем спокойно, защото го твърдяхме още преди няколко месеца. И тя е важна не за този министър, не и за следващия министър. Тя е важна действително за хора, които се нуждаят подкрепа, не на последно място, уважаеми професор Ангелов, за медиците, които се борят с COVID. Вие знаете много добре какво правите и аз на вас няма да го обяснявам. Няма да го обяснявам и на българските граждани, защото те много добре го разбират. Това, че гласувахте предложения, за да създадете прецедента от вчера, е ясно. А вчерашният прецедент се случи, освен всичко друго, за това и защото пенсиите на българските граждани съвсем основателно са огромен проблем за тях. Те бяха отказани систематично да бъдат преизчислявани, което доведе обязателно до такава ситуация. Ние предупреждавахме това от доста време. И сега вие излизате тук и сочите към неприсъстващите в залата, че те, видите ли, не искали да приемат бюджета. Нещо по-лошо. Насочвате атаките си и към единствения институционален авторитет, останал в тази държава, именно президента Радев. Насочвате този бюджет, обвинявайки го за това, което вие сте приели. Това е поведение, което граничи с подлост. И вие го знаете. Знаят го и тези, които гледат. Дори си позволихте да наречете президента Радев рецидивист. Останахте си помежду си, почнахте да се забавлявате с един с друг, да се подхилвате и да обиждате държавния глава. Ще ви кажа обаче в какво президента Радев наистина ще рецидивира. Ще рецидивира, като ви победи категорично на скорошните избори, така както го направи преди няколко години. И това, че вие много се радвате на случилото се днес и мислите, това... Господин Заков, моля ви по бюджета. По темата. Това, че си мислите, че днес сте реализирали някаква върховна хитрост и сте успели да надвиете някого, е грешно. Това, което направихте днес, ще го платите утре. Благодаря ви, господин Заков. За реплика...